Здравейте, казвам се Ралица Великова, родом от град Сливен. Занимаваме се с ръчно бродирани бижута. Самия събор ни доведе тук, защото искаме да запазим народните български традиции в днешното време. Ние сме семейство Димитров или арт-ателие в гара от Добрич. За втори път присъстваме на събитие в историческия парк и решихме да покажем това, което правим. Тук идвам за пета поредна година от самото откриване на исторически парк и съм много доволна и щастлива, защото хората, които идват тук, търсят моите продукти. Мога да кажа, че забелязва непрекъснато надграждане и осигуряване все по-добро логистичен успех и като атракция, което показва, че се влагат усилия, може би достатъчно финансови средства, да се получи всичко това като ефект и излъчване. Казвам се Таня Димитрова и сме дошли от Враца чак. Искаме да дойдем тук, да видим, да се увериме. Просто изживяването е неописуемо. И всеки, който се чувства българин, да заповяда тук. Ние сме сестрите от Мерданския манастир. Свети 40 мъченици. Мердани се намира до Търново на около 14 км. Благодаря на вас всички, на господин Ивелин Михайлов. Нашето присъствие и основната цел е да търсим Царството небесно и всичко останало Бог ще ни придаде. Днес с много хора се запознахме, много хора дойдоха при нас и питаха за Бога. За мен денят е прекрасен. Благодаря ви! Уникално. Самия парк, самия събор е нещо, което не може да се разкаже. Аз затова изпрях да снимам, защото в един момент човек трябва да дойде да го види. Здравейте, българи! Казвам се Живка Димова. Ще се разплачам. Моите деца са доброволци, тук участват и аз дойдох да ги подкрепя и съм възхитена от това, което са сътворили. Възхитена съм от подредбата, от организацията, от всичко, което са направили Ивелин Михайлов и хората около него. И призовавам всички хора, които не са идвали, да го направят. Защото наистина е нещо, което носи духовността на България. И е време да се събуди този народ, а това е място, което буди.